I must say that this is a test that Christian leaders often struggle with. И това е излишно да ви казвам, че е един тест, с който ние, ръководителите, много често се мъчим. Because it tests how strategically and how generously we handle the resources that we have been given. Как се справяме с всички ресурси, които са ни дадени, за да изпълним Божието поръчение? And why do you suppose that this is a particularly difficult test for so many Christians? Why would church leaders, for example, let's use another example. In the motivation test, в мотивационния тест, church leaders would typically do far better than, say, business leaders. Трябва да открием оная цел, която Бог е поставил в живота ни. И задължение, което е много силно. И други ръководители се опитват да копират цялата тая програма, да я наложат собствената си църква. А вместо това трябва да молим Бог да ни открие какво ние трябва да сторим. Not try to copy what someone else is doing. Кажи се за някакво благословие. Тя се блъска с този живот, който не може да върви, да вярва.